Здравейте, скъпи приятели и любители на пътешествията! В днешната си разходка ще посетим най-дългият пещерен тунел в България с дължина 365 метра и височина на сводовете си от 56 метра, който е обявен за природна забележителност и в който се практикуват дори бънджи скокове. Това е пещера Проходна, или по-известна още като Божиите очи. За повече подробности към епизода и социалните мрежи, в които може да ме откриете, както винаги, линкове в описанието. А сега да започваме. Проходна, известна още като Божиите очи, е една от най-известните пещери в България, намираща се в непосредствена близост до село Карлуково и е емблема на Карлуковския карстов район в природно-географската област пред Балкан. Геоложкият феномен се намира на 111 км разстояние от София, или иначе казано час и 20 минути, и 250 метра над морска височина. Пещерата е лесно достъпна и проходима през всички сезони от годината. Точно над нея минава пътят, свързващ село Карлуково с гара Карлуково, Националният пещерен дом Петър Трантеев, пътна инфраструктура на първият български геопарк Искър Панега и град Луковит. Когато стигнете, може да оставите колата си близо до пътя или може да паркирате направо долу пред самия вход. Има предостатъчно място. Всичко е според вашите предпочитания. Там ви чака пътечка, по която да минете, за да стигнете до входа. Както споменах в интрото на серията, това е най-дългият пещерен тунел в България, с дължина от 365 метра и височина на сводовете си от 56 метра. През 1962 година пещерата е обявена за природна забележителност. Пещерата има два входа, малък вход, който е висок 35 метра и голям вход, който е висок 45 метра. Към края на самата пещера, при големия вход се извършва скокове с бънджи. От този край тръгват две пътечки, укрепени с дървени парапети, от които едната води към средновековната скална църква Света Марина, а другата към Националният пещерен дом. Гледката отгоре при Националният пещерен дом е великолепна, не я пропускайте. Проходна представлява пещерен коридор или скален мост, чиято посока е ориентирана от изток към запад. Образувал се в края на кредния период при 66 или 68 милиона години. В миналото водите на река Искър са запълвали пещерата. Сега нивото на реката е под пода на пещерата. Вследствие на активните карстови процеси, характерни за този период, сеизмичната активност и речната дейност, пещерният карстов коридор е бил прекъснат и тази част остава отделена. В структурно отношение, пещерата се състои предимно от светло-бежови до бели, здрави, масивни, органогенни варовици. Дебелината на скалните пластове варира от 10 до 50 метра. Вследствие на денудационните процеси и ерозията, причинена от просмукващите се води, в тавана се е образувал феноменът окната, наричан още очите на Бога. Два огромни, почти еднакви по големина отвора с формата на очи. Погледнете както отдолу, така от високо, те изключително много наподобяват очи, които сякаш се взират в посетителите. Внушителният ефект от наблизащата през тях светлина се наблюдава във вътрешността на пещерата, естествено осветена от очите. Понеже денивелацията между двата входа е голяма, дневната светлина отвън навлиза предимно през окната. В пещерата са снимани десетки български и чуждестранни филмови продукции, сериали и видеоклипове. Според археолозите, в дълбока древност пещерата е била важен окултен обект за местните жители, където се извършвали различни ритуали. На 21 март, когато е пролетното равноденствие, се извършва ритуал за плодородие. В този ден през вътрешността на пещерата преминава слънчев лъч, който огрява под специфичен ъгъл. Проходна е и популярен обект за катерачи. Маршрутите са спортни, разделени в няколко сектора. Категорията им варира, но като цяло се водят за едни от най-трудните в България. До Проходна може да се достигне и от Националният пещерен дом. Пътечката, започваща от дома, води до големия вход на пещерата. Сградата на пещерен дом е уникална със своето разположение. Построена е в цепка на скалата, а формата и гледана отгоре наподобява прилеп. Интересно е да се отбележи, че за част от стените е използвана естествената скала. От пещерният дом се открива гледка към долината на река Искър. Има още много интересни геоложки феномени в района, като един от тях е разположен много близо до пещера Проходна и носи името Провъртеник, също част от Карлуковския карстов комплекс. Именно него ще посетим в следващата серия. И така, скъпи приятели, дойде край на този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако това е така, подкрепете ме с един лайк, абонирайте се, коментирайте и не забравяйте да споделите. Нека достигне до повече хора. Бъдете здрави и до нови срещи!